Не мога да повярвам, че го правя. Моля, моля, моля. Много смешно. И какво сега? Да не би да искаш целувка? Целувката е добра идея. Извинявай! Аз не иска да те обаша. Не! Престани вече! Имаш силна ръка за принцеса. Хайде, стига! Пускай! Назад или ще? Моля! Позволете да се представя. Аз съм принц на Вин. От Малтония. Принц? Но аз не съм пожелавала. Почакай. Ако ти си принц, то кой танцува там с Лоти цяла вечер? Знам само, че в един момент бях принц, чаровен и красив, танци-манци и докато се усетя, се препълвам в тези цитачки. Чакай! Чакай! Това е приказката! Ти шабе прунцо! Жабъкът принц? Да! Мама караше слугите да ми четат всяка вечер. Да! Това е отговорът на всичко! Тук! Трябва да ме целунеш. Какво, моля? Ще ти хареса. Давам гаранция. Жените обожават целувката. На принц на Вин. Ела, не бой се. Това е ново. Виж, съжалявам. Много бих искала да помогна. Обаче, не обичам да целувам жаби. Чакай, но на балкона ти ме попита. Но не очаквах да отговориш. Трябва да ме целунеш. Виж, освен че съм безобразно красив. И така е. Произхождам от невероятно богато семейство. Сигурно мога да ти предложа награда. Да изпълня някое желание. А? Само една? Само една. Освен ако не поискаш още. The weird. Не ми изглеждаш никак различен. И как се качи там горе? А аз как се озовах тук долу в тези...